Добро утро, прекрасни хора! И така, след новото начало, което положихме преди два дни, дойде време и за ново начало в тялото. Обновление на тялото. Както много добре знаеш и вече си се уверил безкрайно много пъти, тялото, ума и емоциите са три безкрайно свързани една с друга системи. Когато ние започнем да променяме своите мисли и своите вярвания, това неминуемо се отразява на физическото тяло. Започваме да лекуваме тялото само с промяната в нашите мисли, чувства, преживявания, емоции, които допускаме да влязат в нас. Но също е верен и обратния път. Когато се погрижим за тялото си, то пък от своя страна рефлектира върху емоционалната ни възприемчивост към света, върху нашата чувствителност, върху нашите мисли. Положихме ново начало, но нека да погледнем как в природата всичко се движи на цикли. Нека да вземем Луната, най-близкото тяло до нас. Разбира се, то е, може би, тялото, което най-силно влияе на всички нас и ние можем да усетим неговото влияние. Всъщност, Луната има цикли. Има момент, в който тя се налива или се пълни, има и период, в който тя намалява или се освобождава и изпразва. Много важен е тази цикличност в природата. Същата цикличност може да видим в сезоните или в движението на Слънцето. Ето защо толкова много аз харесвам цикличността на поста. Здравейте, прекрасни хора! Безкрайно ми е приятно, че отново сме заедно и отново започваме прекрасното си слънчево начало на деня заедно. Да. Много харесвам цикличността и в храненето. Аз съм човек, който безкрайно обича добрата, хубава храна. Но съм и човек, който безкрайно много се грижи за това да дава на тялото си възможност да се самообновява. Защото всъщност тялото е една абсолютно съвършена система. Ако ние можем да му даваме от време на време възможност да продиша, да облекчим неговия режим, тогава тялото наистина се самовъзстановява и наистина здравето все повече започва да бъде на лице. Постите. Един много силен цикъл, който се прави няколко пъти в годината. Един цикъл, който идва от древността. Един цикъл, който се използва в абсолютно всички религии, течения. Този цикъл на хранене, времето, в което наистина да облекчим тялото, времето, в което да дадем възможност на тялото да се само пречисти. Много често мен ме питат хората за какво ти е нужно да постиш, защото аз наистина от много години спазвам постите и хората, които са близо до мен, знаят това. И те ми казват, защо ти е нужно да постиш при положение, че ти така или иначе не се храниш с месо. Да, обаче постите правят нещо много-много добро за тялото ни. После ще си поговорим и за емоционалните и мисловните ползи от постите, защото те в никакъв случай не са само на физическо ниво. Та, когато човек започне да пости, това позволява на организма да се освободи от всички животински храни. Както знаеш прекрасно, мисля, че сме говорили по тази тема, във всички млечни продукти се съдържа, те образуват слуза в организма. Те са слузообразуващи и тази слуз всъщност започва в един момент да възпрепятства доброто усвояване на храната и въобще доброто функциониране на организма. Така че от чисто здравословна гледна точка, постите правят истински чудеса за тялото. И то нещо, което е изключително важно, искам да подчертая. Без човек да гладува. Това за мен е изключително важно. Аз никак не съм привърженик на прекалено крайните резки спиране на хранене или редуциране на храната до някакви минимални количества, защото в крайна сметка, когато след това човек започне да се храни по нормалния начин, а той рано или късно връща нормалния си начин на хранене, всъщност след това ефекта осъзнаваме, че е йо-йо и за физическото ни тяло, и за всички други ефекти, които сме искали да постигнем. Така че аз съм човек на баланса, никак не харесвам прекалените крайности
И не смятам, че поста е такава крайност. Въпреки, че на много хора на пръв поглед им изглежда така. Защото човек всъщност има възможност да хапва каквото поиска и колкото поиска, само че е нужно да започне да избира храната, която хапва. Това е. Всъщност ти правиш един изключителен подбор на храната, която правиш, и то такава храна, която е безкрайно адекватна и полезна за момента, в който се намираме, защото, както знаеш, постите са съобразени с много-много неща. Те се правят няколко пъти в годината и това са не случайно време, което е избрано. Много е важно да ти кажа, че много хора, започвайки да постят, правят една огромна грешка. Започват да се хранят предимно с тестени неща и захарни изделия. Това не е част от поста. Когато започнеш да се храниш с тесто или захар, всъщност ефекта, който постигаш от поста, е никакъв, защото идеята на това, на този подбор на храна, е да подбираш нещата, които са свежи, нещата, които са сезонни, доколкото е възможно, и нещата, които са истински полезни. Всички варива, ядки, сушени плодове, всякакви плодове, зеленчуци. Има толкова много неща за хапване извън млечните продукти и месото, че всъщност човек започва да ги открива истински колко са ценни и полезни, тогава, когато той наистина се впусне в нещо толкова прекрасно, а това е коледния пост. Коледния пост започва на 15-ти, след 2 дни, в четвъртък, и имаш точно време, колкото да, ако решиш, разбира се, да се опиташ да се настроиш към него. Това, което аз винаги препоръчвам паралелно с поста. Не случайно, може би си забелязал, че вчера в групата ни във Facebook сложих една статия за копривата, която има много по-силни качества от спиролината. Спиролината, за съжаление или може би за щастие, не знам, всички познават и всички знаят нейните прекрасни качества. С копривата като че ли не е съвсем така, но за копривата Мария Требен казва, че ако хората знаеха колко полезна е тя и колко истински ценни качества има в нея, биха засаждали само коприва и нищо друго. Копривата е нещо изключително ценно и не случайно аз се препоръчвам точно по време на постите, защото тя е толкова богата на желязо, на витамин С и на всички елементи, от които има нужда организма точно през този сезон, че не бих могла да си представя по-добро нещо, с което да започвам деня си. Можеш да се върнеш в вчерашния ден, да видиш статията за копривата, където аз подробно съм описала и рецептата, и ползите от копривата. Ако не се лъжи, има и клипче, в което също обяснявам как точно се приготвя тази отвара, защото тя се прави по изключително лесен начин, не отнема никакво време, а наистина ще направиш нещо прекрасно за организма си. Всъщност, независимо дали си решил да постиш или не, защото това е въпрос на личен избор и на лична преценка и светоусещане, аз ти препоръчвам точно в този период така да си добавиш отварата от коприва като една част от деня за следващите няколко седмици. Независимо дали си решил да постиш или не, тази рецепта ще ти помогне безкрайно много на тялото. Защото когато подсилим имунитета, когато засилим защитните сили на организма, тогава цялото ни същество истински се повлиява от здравото ни тяло. Не само нещата, които можем да видим, кожата, косите, ноктите, не само физически, защото по време на пости всъщност целият организъм се наистина възобновява, защото ние го леко облекчаваме от към тежест на храните и всъщност наистина му даваме възможност на клетките да започнат да се регенерират, тялото да се самовъзстановява, имунитета започва да се повишава. Но най-вече постите, това е така една практика, която безкрайно много усилва волята. Какво е човек без способността си да бъде последователен, без способността си да вземе някакво решение, което след това да може да упражнява за определен период от време, който си е поставил?
Така че едно от най-ценните неща, поне на мен, които ми дават постите, това е укрепването на силата на волята, това е способността ми да взимам някакво решение, след което да го отстоявам. Това е усещането след това за себеуважение, усещането за това, че съм успяла да превъзмогна себе си, своите желания и наистина, всъщност в чисто емоционален аспект, постите на мен ми дават дори много повече, отколкото на физическото ми тяло. Освен това, усещането за лекота, за настроение, това, че спиш много по-добре, паметта се подобрява, те са толкова много ползите от постите, че аз наистина не бих се наела да започна да ги изборявам, защото по-скоро ще пропусна някои много ценни, но пък ти, ако си правил дори само веднъж пост, със сигурност можеш да си спомниш как се чувства от тази лекота, която си изпитвал, тази яснота на ума, начина по който преминаваш през трудностите, начина по който едно усещане за спокойствие и хармония започва да се влива в теб. Опитай! Това е нещо наистина прекрасно. Постите дават много повече, отколкото отнемат. На пръв поглед изглежда, че се лишаваш от някакви неща, но всъщност онова, което идва като ползи и за организма ти, и за чувствителността ти, и за емоционалната среда, в която пребиваваш, и за мисловния процес, който върви в главата ти, защото всички тези неща, както вече се разбрахме в началото на нашото лайф, че те са безкрайно свързани. Така че помисли си, дали пък не би искал да опиташ нещо различно, ако никога до сега не си опитвал да постиш. Много пъти съм казвала, че сега, в днешни дни, да постиш не е чак толкова трудно, защото в момента навсякъде може да се намери много качествена, много добра храна, в която не присъстват животински храни, много питателна, много наистина пълноценна. Много е важно, когато започнеш да постиш, да се храниш с разнообразна храна, защото всъщност онова, което предлагат всичките тези варива, ядки, плодове, зеленчуци, всякаква комбинация, която може да се прави между тях, всъщност наистина предлагат един много разнообразен начин на хранене. Разбира се, много важно е да отбележа, да съобразиш постите с твоето здравословно състояние. Въпреки, че все по-често лекарите препоръчват такава диета, лишена от животински храни, когато има нужда да се оздравят, примерно сърцето или знаеш колко много-много напоследък често лекарите препоръчват такъв режим на хранене при определени заболявания. Въпреки, че постите са изключително полезни за физическото тяло, ако имаш някакви болести или неразположения, които те притесняват, бих те посъветвал да се консултираш с лекаря си. Аз все пак имам много опит с постите, но не съм доктор Милена Голева, не съм доктор Голева, така че мога да ти препоръчам някакви неща, но ако имаш усещане, че в момента организмът ти е прекалено изтощен и слаб, или пък, че не се препоръчват, разбира се, за бременните жени, ако имаш някакво притеснение чисто в здравословен аспект, за да стартираш нещо подобно, може би е по-добре да направиш някакъв по-облегчен режим, който обаче е най-добре да консултираш с твой лекар, защото той познава най-добре конкретиката на твоето здравословно състояние. Наистина, бих ти препоръчала да предизвикаш себе си. Ако чувстваш, че си във форма, ако чувстваш, че така тялото ти е в кондиция в момента, това наистина ще укрепи, ще обнови не само клетките на тялото ти, не само органите в тялото ти, но ще укрепи и обнови чисто енергийната ти решетка, чисто мисловният ти поток. Наистина ще се почувстваш безкрайно така облегчен, лекотен, смирен. Онова усещане за вътрешна хармоничност, в което да пребиваваш. Онова усещане, че се намираш на правилното място в точния момент. И не случайно, точно след това ново начало, което поставихме преди 2 дни, аз се събуждам всяка сутрин с медитацията за благодарността, нашето съкровище, и тя наистина полага невероятен фундамент за като начало на новия ми ден, така че
А когато човек изгреза деня през енергията на благодарността, наистина нещата се случват по много прекрасен начин. Продължаваме още няколко дни с тази медитация. Казахме, че до четвъртък включително можеш да си продължаваш тя да бъде част от ежедневната ти медитация, ежедневната ти практика, независимо дали медитираш вечер или сутрин или пък през деня. Така че това е нещо, което можеш спокойно да продължиш да правиш. И така, искам да ти кажа, че режима или ритъма, който задават постите, аз наистина си го чакам с огромно нетърпение. Аз наистина безкрайно много ценя всички прекрасни неща, които правя за себе си и за физическото си тяло и за личностното си израстване като човек. Мисля, че Дънов беше казал, учителя, този прекрасен учител, който имаме ние българите и не само ние, разбира се, знаеш, че той е безкрайно популярен по целия свят и така има много последователи, хора, които изключително оценят знанията, които той дава. Той казва, че ако успееш да постиш няколко дни, ти наистина ще започнеш да осъзнаваш силата, която има в теб. Ако успееш да постиш няколко седмици, ти ще се превърнеш постепенно в човек, който все по-малко ще го управляват някакви външни неща, все повече ще умее да стъпва върху себе си и върху собствените си решения. Така че всъщност поста дава много повече, отколкото можем да си представим. Аз със съжаление откривам, че той започва да се превръща в една много странна мода, но пък може би това също е някакъв начин, не знам, хората да се обърнат малко повече навътре към себе си, да осъзнаят физическите потребности на тялото и нуждата на тялото от време на време, лекичко да бъде облегчавано, лекичко да се разтоварва от всичко това, което му причиняваме обикновено. Така че бих те посъветвала да предизвикаш себе си, макар и за седмица или две. Постите започват, както казах, от 15 ноември и приключват на Коледа. Не случайно се наричат коледни пости. Едно време, в което ще осъзнаеш безкрайно много неща. Едно време, което всъщност ще осъзнаеш, че никак не е трудно и че ще ти даде много повече принос и стойност в живота и ума, и мислите, и емоциите, отколкото дори можеш да си представиш. Защото мисля, че много от съвременните хора дори не могат да си представят колко много тялото, мислите и емоциите са свързани помежду си. Колко много те представляват едно неразривно цяло и колко влиянието и промяната на едно от тези неща всъщност повлиява и на останалите. Така че опитай, помисли как точно да го направиш, помисли какво точно би било подходящо за теб, какъв да бъде твой режим, ако никога не си го правил. Наистина бих те посъветвала отличен опит и то така доста дългогодишен опит. Ако се храниш разумно, ако не наблягаш предимно на тестените и захарните неща, а по-скоро предимно на по-суровата храна, на плодовете и зеленчуците, на варивата и ядките, всъщност наистина ще откриеш нещо безкрайно полезно, което ще направиш за тялото и за самия теб. Всъщност ти го правиш единствено и само за теб, така или иначе. Не го правиш заради мен, не го правиш заради някой външен човек, а единствено и само заради теб. И още нещо много важно, което непременно държа да отбележа. По време на пости, ако решиш въобще да се впуснеш в това приключение, много важно е да пиеш вода. Малко повече от обичайното, защото по време на пости тялото наистина започва да освобождава. Тялото започва да освобождава ненужните така, токсини, ненужните неща, които са отложени и натрупани в клетките, в органите. И е много важно да му подаваш мъничко повече от обичайното количество вода, за да може тя да извежда навън от тялото всички от тези неща, които се освобождават по време на този много нежно облегчен режим на хранене. Така че пий повече вода, започвай деня си с благодарност, направи нещо прекрасно за теб, направи нещо различно за теб. Както са казали мъдреците, ако искаш нещо различно да дойде в живота ти,
Ами може би е време да предприемеш някакви различни действия, за да направиш живота си по-прекрасен. Добре де, ама как можеш да започнеш деня, ако аз не ти пожелая да изживееш своя усмихнат, вълшебен, магичен, дъгичен и истински меден ден? Вълшебен да бъде денят ти. До скоро!